Срещаме се с Юсян и тръгваме за Кюстендил, където най-голямата опозиционна партия ГЕРБ има събитие. Желанието на младата китайка е да говори с бившия премиер Бойко Борисов. Надява се това да намери място в дисертацията им, както някои от предишните и срещи с български политици. Аз помня с Борисов беше по време на Зиме университет на младежи ГЕРБ и то всъщност беше вечерта и неформално, да. Така че мисля, че много се развеселиха на масата. Да, много хубаво на маса. Когато той почва да говори, хората се радват. Той говори на много разбираем език. И мисля, че може би сега, когато партията е в опозиция, няма толкова много ангажименти в правителство и затова имат повече време да покажат грижа на тези хора в населени места. Кирил Петков, помня, беше в улица в Пловдив и после в Търново. Също е много неформално. Просто на улица няма зала. И разговарят с хората. Това е преди да започване на предизборна кампания. И аз го питах какво ще правите за кампания. И той каза, че ще има един рейс и ще пътува от град до град. Ти разбираш ли, че си била на неформална среща, да, с бившия премиер, да, и с сегашния премиер? Да. Има много българи, на които никога няма да им се случи това нещо, да си разговарят с двама премиери на страната. Ти си го направила вече. Да, защото аз да пиша дисертация и мисля, че лидерство е може би един важен фактор. Те са, да, много достъпни всъщност. Възможно ли да се срещнеш с човека, който управлява Китай, така както се срещаш с човека, който управлява България? Не. Няма те на маса или на улица. По пътя забелязваме, че тя искрено се радва на много неща, които като цяло не впечатляват българите. Това е тунел. Искам, пожелавам другите тунели в България и те са допостроени, както... Готови. Да, както този. Влизаме в драматичния театър в Кюстендил. Залата е пълна с симпатизанти. Според Юсиан, подобни срещи укрепват структурите на партия, особено когато е в опозиция. Формалната част приключва. Как се струва тази опашка? Нормално, поне половин час, мисля, че. Хората се радват да славя снимка с него, дори без нищо друго. Имам старешни ГЕРБ, младежи ГЕРБ, жени ГЕРБ и бъдещо поколение, деца ГЕРБ. Здравейте, помните ли? Как си? Помните? Добре. Как да, си? Много от Шумен? Да, и взима университет на младежи ГЕРБ там. А, така, и какво правите тук? Интересувам се от други организации на ГЕРБ. Освен младежи ГЕРБ има и... Жени, старейшини. Да. Интелектуалци, спортисти. И спортисти. И всякакви други. Оказва се, че научният ръководител в Англия за дисертацията и е казал всъщност да се съсредоточи само на ГЕРБ, да пише само за ГЕРБ. Е, за кой да пише други? Те други няма. Вие кои други знаят? БСП си отидоха, Да, България си отидоха, ИТН си отидоха, ПП-тата още нямат нищо. ДПС, те са си константна величина. Темата и беше политиката в България. И това е политиката в България. Какво става в братската китайска народна република? Добре, сега има празник. Той има празник, но искам, понеже на тебе ще ти повярват, да обясниш и да им кажеш, че в Китай, Корея в момента има локдаун. О, да, има. Заради COVID новите два вида. Да, България управляващите дремат, нито се подсигуряват с ваксини, нито с маски, нито с облекла, нито с нищо. Дремят и в момента. Така че разкажи им, щом през юли-август е в Китай,
септември, октомври ще е в Европа. И тогава няма да е добре. Затова сега им препоръчвам на управляващите, вече имаме опит, бързо да се реорганизират с новата заплаха, която идва. Юсиан се надява да няма ново затваряне, защото и предстои да пътува първо за Англия, а после за Китай. Добре, мой Томич. Много благодаря. Поздрави на Си Цинпин. Тръгваме от Кюстендил, а Юсиан вече гледа към следващата среща с Продължаваме промяната.